Господи Исусе Христе, Сине Божий, събрали сме в Твоето свято име. Благодарим и Ти за обещанието, че Ти ще бъдеш тук между нас и Твоя Дух. Молим Те да ни помилваш, да ни простиш, да ни насърчиш, да ни укрепиш, да ни зарадваш и да ни изцериш, Господи. Ти знаеш, че мнозина от нас имат проблеми, както душевни, така и телесни. Затова Те молим да ни освободиш и да ни подариш както душевно, така и телесно здраве. Амин. Молим Те да утешиш сестра Мария и нейните деца. Брат Иван си е преминал в сряда. Ние вярваме в Словото Ти, в което Ти казваш: блаженни починалите в Господа, защото те отиват, както казва Святия Дух, да си починат от трудовете. Да, и затова ние вярваме, че брат Иван е починал. Той е починал от трудовете си и вярваме, че ще се яви пред Своя Господ и Спасител, който умря за Него, но и възкръсна за Неговото оправдание. Амин. Молим Ти за утешение на Неговите роднини. Амин. Молим Ти, бъди милостив към децата Му, към внуците Му и особено към сестра Мария. Ти вече ставаш ней настойник и защитник, тя остава вдовица. Молим Те да я укрепиш, да я утешиш, защото ние човеци сме безполезни утешители. Амин. Молим Те, Душе Святи, за директно ръководство, директно присъствие в този дом. Алилуя. Молим Те сега за това събрание да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни помагаш. Амин. Да не се отклоним нито наляво, нито надясно. Да, Господи. Но да следваме по Твоите стъпки, докато сме тук на тая земя. И ни очакваме, Господи, когато затворим очи, да видим лицето Ти и да се радваме заедно с всички Твои свети. Помогни ни да опазим вярата си до край. Алилуя. Слава да бъде на името Ти. Амин. Thank you.
Аз се реших да следвам Господа. Последната на Деяния. След като се спасиха тия, които бяха с Павла, познаха, че островът се казва Малта. Тузенците, иноплеменници, показваха към нас необикновено човеколюбие. Приеха ни всички, понеже валеше дъжд и беше студено, накладоха огън. А когато Павел събра много храсти и ги тури на огъня, една ехидна, поради горещината, излезе и се спи в ръката му. Туземците, като видяха змията, увиснала на ръката му, думаха помежду си. Той човек е наистина убиец, защото макар и да се избави от морето, Божието правосъдие го не оставя да живее. Но той стърси змията в огъня и никакво зло не претърпя. А те очакваха да му се ви отук или веднага да падне мъртъв. Но като чакаха дълго време и видяха, че му не става никакво зло, измениха мнението и думаха, че той е Бог. Около това място бяха имотите на най-първия в острова на име Попли. Той ни прие и три дни го щава дружелюбно. И случи се, че бащата на Поплия лежеше, страдайки от огница и горебна болка. Павел влезе при него, помоли се и като възложи ръце, върху му ръце и цели го. След тая случка и другите на острова, които имаха някаква болест и идеха и се изцеляваха. Те ни почетаха и с много почести и на тръгване стъмниха ни с потребните неща. След три месеца отплувахме с един александрийски кораб, който бе призумувал на този остров и носеше знака на Диоскурите. И стигнахме в Сиракуза, дето останахме три дни. Оттам отплувахме и стигнахме в Ригия, а след един ден, понеже дух на юг.
дух на юг, стигнахме на втория ден в Потиоли. Там намерихме братя, на чието молба преседяхме от тях 7 дена. И след това тръгнахме за Рим. Тамошните братя, като чуха за нас, излязоха да ни посрещнат до Авиевия площад и до три кръчми. Като ги видя, Павел поблагодари на Бога и се ободри. Когато дойдохме в Рим, стигнахме Стотникът предаде затворниците на воеводата, а на Павла позволиха да живее отделно с един войник, който го пазеше. След 3 дни Павел свика първенците юдейски и като се събраха, думаше им: мъже братя, без да съм сторил нещо против народа или отеческите обичаи, от Йерусалим ме предадоха окован в ръцете на римляните. Те, след като ме съдиха, искаха да ме пуснат, защото у мене нямаше никаква вина за смърт. Но понеже юдеите се противяха, бях принуден да искам съд пред кесаря. Обаче не с цел да обвиня в нещо народа си. По тая причина ви и повиках да се видим и поговорим, защото заради надеждата Израилова съм окован в тия вериги. А те му отговориха: ние нито писма сме получавали за тебе от Юдея, нито някой от братята е дошъл да извести или каже нещо лошо за тебе. Но желаем да чуем от тебе това, което ти мислиш, защото нам е известно, че на това учение навред противоречат. И като му определиха ден, дойдоха твърде мнозина при него в страноприемцата и той от сутрин до вечер им излагаше със свидетелства учението на Царството Божие и ги уверяваше за Исуса и от закона Моисеев и от пророците. Едни се убеждаваха от думите му, а други не вярваха. Понеже бяха несъгласни помежду си, те взеха да се разотиват и в това време Павел им каза тия думи: добре, рекал Дух Свети, на отците ни чрез пророк Исаия говорихи: иди и кажи на този народ с уши, ще чуете и няма да разберете, с очи ще гледате и няма да видите. Защото сърцето на тия човеци е закоравяло и с уши мъчно слушат и затворили са очите си, за да не би някак с очи да видят и с уши да чуят и с сърце да разберат, та да се обърнате ги и царя, и тъй, да ви бъде знайно, че спасението Божие е изпратено на езичниците и те ще чуят. Когато каза това, юдеите се разотидоха с голяма преперня помежду си. Павел живя цели 2 години в особена наемна къща и приемаше всички, които отиваха при него, като проповядваше Царството Божие и учеше за Господа Исуса Христа с пълно дразновение, безпрепятствено. Амин. Това е последната книга от Деяния на апостолите и края на четвъртото мисионерско пътуване на апостол Павел, което е описано в тази книга. Какво има интересно тук? Това, че туземците проявяват много голямо човеколюбие към непознатите корабокрушенци. Това човеколюбие идва от Бога. Той променя хората, той променя сърцата на всички. Той контролира вярващи, невярващи, атеисти, безбожници. И когато Бог иска да употреби, да благослови един човек, той може да употреби
и най-злият човек, за да му помогне. И така тия човеци проявиха големо човеколюбие, но понеже хвалеше дъжд, накладох огън и тогава една змия охапа апостол Павел. И ето тия хора, туземци, не са юдеи, не са християни, но те вярват, че има Божие провидение. Има Божий справедлив съд. Не знам доколко е вярвал този офицер, но моя Войчо ми разказа, че по време на войната с Романия бил пленен един войник, романец, който говорил български език. И той казал, че е учител, има две деца, показал снимка на семейството си и помолил командира да го предаде назад в обоза при пленниците, защото той вярвал, че рано или късно войната между Румъния и България ще се прекрати, защото е невъзможно две съседни държави вечно да воюват. И като пленник той ще бъде разменен за български пленници и ще се върне да отгледа живота си. Освен това, той е учител и е вярващ човек и не желае да убива своите братя, независимо от това дали те са румънци или българи. Защото ние сме братя в Христа, независимо дали сме българи или такива румънци. Тук трябва да спомена, че в катехизиса на Глухов на Православната църква пише, че войника, когато убива на фронта, извършва добродетел. И какво се случва? Командира казва на един от войниците, закара го в обоза и той тръгва, нали, той е обезвъоръжен. Но много скоро той войник се връща обратно. И казва на командира, къде ще го карам този румънец, къде е тръгнал да се бие с България? Светих му маслото, застрелям. Очаквал, че командира ще го похвали. Той го наругал и му казал, имаш ли сърце ми, той човек, въпреки че е румънец, въпреки че е от противници, той има деца, той има семейство, той е обезоръжен, той не има оръжие. Както и да е, викам, ние бехме превзели една височина и след малко румънската артилерия започва да обстрелва тая височина, на която ние бехме се окопали. Всички залегнахме в окопите и те биха и замлъкнах. Нито един от войниците не беше ранен. Но един голям камък се откърти от скалата и удари убийца по главата. И той се изправи и започва да скача като заклан петел. Нагоре скачаше, падна, утихна. И командира го посочи и каза, видяхте ли колко бързо го постигна Божието провидение? Колко бързо! Дали е вярвал той офицер, не знам. Това ми го разказва Войчо ми, който е бил на фронта, видял го е с очите си, Божието провидение. Друго случай съм чувал от един съсед на сестра ми, Петър се казваше. Ние отидахме при една сестра, беше тежко болна и го заварихме там. Тази наша сестра е участвала в Втората световна война и е била парашутистка. Заедно с този мой познат Петър. И той ми разказа, ни разказа там, като се видяхме за един случай, понеже говорехме за
наследствени грехове, че може да има последствия върху нас и така нататък. И той ми разказа, че като минавали през Югославия, започнали да ги обстрелват от едно село и българите навлезнали в това село и командира наредил всички да бият барабана, всички да оставят вратите си отворени на къщите и да се съберат в двора на училище. И така, по двама ни разпределиха по всяка улица да влезем вътре и да видим и да проверим дали няма оръжие или пък да хванем тия, които стреляха по нас. И така ние с още един войник влезнахме в една къща и докато аз гледах дали няма оръжие по другите стаи, той отваря вратата и вижда, че в една от стаите една майка бебе, къпе бебето си. И нашия герой със щика промушил и убил бебето. И Петър, като вижда тая работа, скочил срещу него, бе идиот такъв, ти чуваш и ти виждаш и какво правиш. Да се научат да изпълняват заповеди. Командира каза всички в училище. Както и да е, проверихме, не намерихме нито оръжие, нито тия, които стреляха. Качахме се на влака и някой от вас се е возил с такива влакове с дървени облегалки, нали, и насам, и насам, целият вагон е с дървени облегалки, помня ги тия старите вагони. Но като минавахме по край през едни житавика, започнаха да ни обстрелват с картечници, а през това време, нали, там германци се изтеглят и те считат, че това са попаднали на такава засада на германците. Командира извика, лягайте на пода. Всички налегахме на пода. Стигнахме на следващата гара. Стройте се, проверка. Строяваме се. Един войник липсва. Войника, който уби бебето. И Петър казва, колко лесно го постигна Божието провидение. И тогава, нали, това нещо го чу цялата такова рота или какво, колко са били там. Всички те са били парашутисти. Но тук нещата не са така. Защо не са така? Защо? В тия случай убийца го е постигнал в Божието провидение. Тук защо не е така? Кажете ли? Ама защото апостол Павел не е убиец, бе хора. Защото апостол Павел не е убиец. До това не го постига такова провидение, както туземците си въобразяват. Нали? Ето, постигна го Божието. Имай чиста съвест и Бог ще бъде твой защитник. И Бог ще бъде твой защитник. Цар Давид казва, нищо не ми трябва. Нищо. Само Господ да е с мен. Само Господ да е с мен. Достатъчно ми е. Нали? Където и да отидеш и на фронта, и при проблеми, и при болести и страдания, ако Господ е за теб, нищо не ти трябва. Нищо не ти трябва. И така оказва се, че апостол Павел върху него се изпълнява Христовото обещание. Ще стъпате на змии и скорпи, няма да ви навредат.
Може да ви охапат, но нема да ви навредат. Отровата нема да действа. Нема да действа. Когато ме отровиха с някаква специална отрова, долно Камарци, разказах го там на един брат, той беше 80 и няколко годишен, и като знаеше, нали, че съм ходил по чужбина, пътувал съм по доста страни из Европа, даже в Южна Америка бех, в Египет, той ми каза, подготвят те за разузнавач. Как ме подготвят? Били са ти змийска отрова. Организъмът ти ще се пребори. Нали? Ти си отровен сега, но се пребори. Още бият още по-голяма доза. И ти ще свикнеш твой организъм с отровите. И като те пратят, нека да е разузнавач, уния, противниците, ако те отроват, отровата няма да действа. А аз му казвам, братя, аз имам една противоотрова в кръвта. И моята противоотрова е Христовото обещание. Ще стъпвате на змии и скорпи, няма да ви навредат. Ще изпиете нещо отровно, няма да ви навреди. Аз знам, че ми слушат тия моите убийци и те трябва да чуят и те знаят. Те знаят. Защото един от професорите, които участваше в отравянето ми, съм ви го казвал, като ми виде в трамвая, се качи на операта, като ми виде, аз бех на колелото там, той се качи и ме виде, стъпи се, обърна се обратно, скочи и побегна. Може би се е помислил, че вижда моя дух или нещо. Той е бил сигурен, че аз съм мъртъв. Другия, полковник Владимиров, качва се на трамвая. И аз като го видях, искам да поговорим с него. Съм на средната врата. Владимиров, ела тук да се видим. Той като ме видя, скочи от трамвая и като побегна, ба стана на площад Гарибалди. Абе, чакай ми, не бой се, бе. Защо бегате, бе, хора? Ама защо бегате, бе? Идват мъж и жена от дома. Млади хора, изтупани, с една папка, звънят на вратата. Добър ден, добър ден. Тук ли е живял Петър Велев? Да. Ами, ние сме наследниците на Петър Велев. Ау, вие ли сте наследници? Да. Откъде сте? От Негушево. Бре, еми аз съм Петър Велев. И те като побегнаха по столите. Чакате ме, наследници! Защо бегат тия хора? Знаете ли какво пише Библията? Нечестивите бегат, когато никой не ги гони. Нито се гона професора, нито полковника, нито тия нечестивци. Защото са нечестивци. Те са знаели, че аз съм умрел. Нали? И са скалъпили и наследството ми да вземат горе. И тия нечестивци ще ги постигне. Какво ще ги постигне? Провидението. Защо? Ако им се случи същото, ще ги постигне, защото са нечестивци. Какво трябва да направят? Да се покаят. Да се покаят и да кажат съжалявам. Съжалявам. Тук искам да ви кажа, че през седмицата аз бях на село, цяла седмица. И ако сте ме търсили, не може да ми се обадите, защото бех си забравил. Това не е случайно. Зарядното на телефона, то е специално, защото моят телефон са ми го подарили в Кипър и то е за такава мрежа от 125 волта. А в България няма 125 волта. И зарядното е специално. Забравил съм го тук и цяла седмица съм в тишина. Нямам
телефонни обаждани. Но брат Мирослав, като се превръхме, се обажда и казва, че през седмицата на сутрин, като се е събудил, е дошла мисъл с моя тембър, с моя глад. И тази мисъл му казва, ти не си спасен. И сега ви казвам, ако чуете моя глас, че казвам, че не си спасен, това е лъжа. Защото аз не мога да кажа за нито един човек на планетата, дали е спасен, дали не е спасен. За нито един жив. Защото от тоя живия може 5 минути преди смъртта си да извика, помни си за мене, Господи, когато дойдеш в царството си. Помилвай ме, Господи, ти си обрал за моите грехове и си възкръснал за моето оправдание. И той човек да се спаси. А и може обратно. Една минута преди смъртта си да похули Святия Дух и да отиде там, където няма мир. А да се окаже в огненото езеро. Затова явно кой му е говорил? Дявола е вземал моя глас да му каже. Нито съм си помислил, нито съм говорил за Мирослав, че нема, че не е спасен. Днеска се помолих за него и усетих сила, присъствие, помазание. Значи Бог го обича, Бог иска да се молим за него. Но аз ви казвам, когато Господ ми спира молитвата, аз не мога да се моля, не мога да изговоря името, което, за което се моля. И тогава се оказва, че или човека е в грях, в момента греши, или Господ го отвърля. И да се моля, не мога. Не мога, защото апостол Йоан казва, ако някой греши за смърт, не казвам да се молиш. Няма смисъл да се моли за човек, който върши смъртни грехове. И така продължаваме с апостол Павел. Тоземците, като видяха, че не умира, или не му се получи отук, решиха, че апостол Павел е Бог. От едната крайност в другата. От едната крайност в другата много често и ние и вършим и тия работи, издигаме човеци до облаците, без да си даваме сметка, че нема съвършен човек, освен Господ Исус Христос. И чуваме по проповеди, по медии, еди кой си велик проповедник, еди кой си велик християнин. Няма ни един велик. Велик е само Бог. Цялата слава е Него. Велик е само Господ. Другите сме човеци с недостатъци. Имаше в Народното събрание разискване относно евтаназията. И за съжаление много българи се изказаха за евтаназията. За някои човеци, които са недъгави, че няма смисъл да живеят. Обаче по този въпрос се изказва един вярващ човек и казва: Господа депутати, в известна степен вие всички сте недъгави. В известна степен всеки човек е недъгъв. Как ще определяте вие кой да живее и кой да не живее? Кой да живее и кой да не живее? Така че няма нито един Бог между нас. Всички сме с недостатъци. Само Бог е велик. И по-натам Господ вече показва своето присъствие в живота на апостол Павел, като влизат
в имота на Попли, там баща му лежи болен от огница и коремни болки. Апостола се помоли за него и той беше и царет. И тогава тузенците, като видяха, че стават и царения, донасяха своите болни и мнозина получиха и царение. След това тези хора видяха, че апостол Павел е Божий пратеник. Той благовестваше на този дом в Малта и те ги изпратиха с големи почести и снабдиха всичко, каквото им е потребно за това пътуване. И по-натам евангелист Лука ни съобщава откъде са минали, те са тръгнали с един александрийски кораб, минали са през Сиракуза. След това стигат в Ригия, в Потиоли. Там в Потиоли стоят още 7 дена и след това тръгват за Рим. Тамошните братя, разбирайте юдеи, го посрещат на Авиевия площад до трите кръчми и като ги вижда Павел, благодари на Бога и се ободрява, като се среща своите сънародници. В Рим стотникът го отпуска в един дом да живее, като го пази един войник. Там идват юдеите. Той им казва, че нищо лошо не е сторил, нито обиждал за своите сънародници, но окован в вериги, изпратен поради упорството на тамошните първосвещеници и юдеи. И те искат да чуят какво е учението, което той носи. И апостол Павел започва да им проповядва Божието царство. И какво е това Божие царство, ние да се замислиме какво представлява, какво говори Господ Исус за Божието царство. Помните ли си? Правда, мир и радост. Духът се тага. Правда, мир и радост. Не ядане и пиене. Защото мюсюлманите читат, че небесното царство, рая е ядане и пиене на корем. Исус говори за Божието царство с няколко притчи. Царството Божие прилича на човек, който намери имане в една нива. Отиде да продаде всичко, каквото имаше и купи тая нива. И ние правиме същото, християните, купуваме тая нива и като я купиме, после едно по едно започваме да си възстановяваме това, което сме продали, което сме се отказали и след време се оказва, че сме си загубили Царството Божие. Защото сме си върнали старите придобивки, старите навици, старото поведение, старото държание, старите грехове, старата омраза, старите притеснения. А Царството Божие е мир. Но много християни нямат мир. Има и мир, бе, човек? Не, няма мир. Защо? Иска да оправя света. Ядосва се, нервира се, дразни се, негодува, роптае. Роптае. И какво ли още не? И всичко това не си дава сметка, че дявола му го сервира, за да го изкара от равновесие.
Свети Йоан Кръстацки пише в неговия Моя живот в Христа Исуса опит, че от опит е познал, че хората, които са злобни, нервни, опитват се да се мешат чужди работи, боледуват. А хората, които не се бъркат в чужди работи, които не се опитват да оправят света, които не се дразнат, които имат мир и спокойствие, се радват на добро здраве. Радват се на добро здраве. Дали и ние сме от тия, които не могат да ни изкарат от равновесие. Такъв бях некога и аз, но сега виждам, че малко съм отстъпил от това, което бях. Тогава не можеше никой да ми изкара от равновесие. Аз се усмихвах, спокойно отговарях, без да си дразна, без да викам. И съм ви казал този пример. Един път дойде един там партийни отговорник на монтажа. Започва да крещи срещу мене. Ти ли бе? Ти ли си най-големия майстор? Ти за къв се мисли бе? Кой си ти бе? Какъв си ти бе? Аз се усмихвам само и си тананиках некрасиви речи и молви. И той отиде, взема един чук, удари с чука по тездяпа и почна да крещи. Бесяваме твоето спокойствие! Бесява го спокойствието, човек. А без спокойствието успокояваме човечеве. Спокойствието успокоява. Но не мога да кажа, че съм такъв и сега. И аз си дразна някакви работи. Не се дразнете от нищо. Не можете да промените нищо. Не се опитвайте да поправяте хората. Не можете да ги оправите. Обаче хората се дразнат. И особено тия, които са шофьори, водачи на моторни превозни средства. Не знам как издържат. Не знам. Нали, аз като карам малко и почва да се карат с мен. Къде си спрял тук, бе? Къде си спрял? Викам, и от тук можеш да минеш, и от там можеш да минеш. Ще мина откъде си искам. Какъв е този човек? Ма той няма мир. Той търси да се кара с мен. Той търси да се кара. Ели нещо друго. Ели ще мине през тебе и ще ти изкара после те винове. Ели както сестра. И она вика, аз се старая да пазя дистанция. Винаги до стената трябва да имам дистанция, като пътува. Обаче, зад мене, некои е зад мене и ми тиша в... Еми, изпреварвай ми като бързаш. Заминавай. Ели той ще мине пред мен и ще застане пред мен. Нали бързаш е? Къде бързаш? За да имаш мир. И така, не се нервирайте, не се притеснявайте, не се дразните, не критикувайте, не роптайте и ще се радвате на добро здраве. И ще се радвате, иначе не можете да имате добро здраве, ако постоянно не годувате. Постоянно мърморите, постоянно мърката. Трябва да си безразличен към всичко тогава. Моля? Трябва да си безразличен към всичко, а то не може. А, не безразличен. Казваш истината, но не се дразниш. Тя винаги боли, като кажеш на другия истината. Не се дразниш. Но аз се дразни и казвам истината. Много не спазват човеците нищо. Ами може би, защото аз не работя сега, не се движа между хората и ми е лесно на мен. Но тия хора на всеко, така чувствам, нали, чувам, сестри особено, карат се в рейсовете, карат се в влаковете. А това е въпрос и на възпитание. Във влака насядат всички на едно место и на другото си стори слаши багажа. Над него има, нали, място за багажа, но никой не си слага там нещата. До него, да си е сам на пенсия. И ти му казваш, ами човече, да приеме този. Е, има толкова местата, тук ли намери да седнеш? Какво да правиш с такива хора? Да, като на мен изведнъж
Толкова места има влака, вика, тук ли намери да седиш? Шофьора, извинете, не питах, не си тръгнала. Ама не може да се дразни ми сестра. Качвам се в 280 автобус. Две студенти седат и чоплят слънчове и пливат всеки дико. И се качва една жена. Аз съм ми го казал. С едни е толкова дебели вени по краката. И вика, момиченца, много ме болят краката. Имам разширени ме. Може ли някой от вас да ми отстъпи место за седна? Едва стои на краката. Да ти отстъпата и аз да отимам разширени вени. Какво е това? Не се чудете, 80% казаха оня ден по телевизията, 80% от учениците се бият в училище. Ама се бият както отиват си ранени. Скубат се, особено момичето. Ритат се, бият се и ги дават, снимат ги как се бият. Какво е това? Аз знам откъде е. От липса на домашно възпитание и от липса на вероучение. Защото родителите са невъзпитани, затова и децата са невъзпитани. Те гледат от баща си и майка си. Качва се в момент толкова, на 7 години примерно, и с майка си и баща си, и той му казва, седни. И то седни и бащата стои прав до него. Е, какво възпитане искаш от това дете? Той го глези от малък. Ще седна ли, ако съм бил с баща ми? Ама не, може да стане катастрофа и то да се нарани. Това е, но пак ви казвам, не се дразнете, не роптайте, каквото и да правите. Съветвам ви, не дайте да ходите да отида там, да крещите, защото нищо не, от тия крастци нищо не излиза. До нас, до нас, до нашия блок, перпендикулярно на нашия блок, викаха, крещаха, събираха се, един месец крещаха там. И сега блока се издигна, стои си, тук не може да се, това са зелени площи, няма да строите тук. Няма да става. Какво беше това? Нерви. Ядове на блока пише, да излезнеме на протест, да не строят тук до нашия блок, устройка. Сега отново има на входа нова бележка. Да излезнеме на протест, заградили се там на друго место. Заградили се тия места, са били на някого. Той някой си е получил мястото, където е било на баща. И той си прави с това място каквото иска. И вие може си кракате колко си искате. И се косите, и се нервирате, и се разболявате. И за какво? За нещо, което няма да става. Което няма да става. Не, ние ще спрем това строеж. Някои строеж са спрели, нали, там някъде, къде беше в Лозен. Да, един небостъргач ще. Моля? Един небостъргач ще. Някакъв небостъргач там. Но по принцип това казва Свети Йоан Златоуст. Не ходете на масови прояви. Там господарува Сатана. На тия масови прояви хората взимат сила един от друг. Ако е сам, няма да крещи така. Ако е сам, това, което виждате и по стадионите, ако един сам човек застане на площада, няма да ги прави тия глупо. Но там един от друг крещат, бикат, крякат. А това е един друг дух. И този дух се казва черния кон, духът на анархията. Всичките тия бъркоти не се чудете, че стават. Те трябва да стават. Трябва да дойде черния кон. Трябва да има протести по целия свят. Та жълти жилетки ще бъдат, сини ли ще бъдат жилетките, ще има викове и крастици по цял свят. Отстъпление! Отстъпление от истината по целия свят. И това са белези, Господ ни предупреждава.
и така, апостол Павел проповядва Царството Божие. Тук искам, понеже слушах, има Благовест Белев една, може да я слушате и вие, има хубави неща, от които може да се научиме, но има и фалшиви неща, за които трябва да се съобразяват. Трябва да се съобразяват, защото и виждам как от време на време, точно така, както мен ми инструктираха, когато щехме да правим такава телевизия с брат Лазар, от време на време трябва да пускаш по нещо, което не е верно. От време на време. И да сееш плевери в душите на хората. Затова ви казвам, гледайте, слушайте, но претегляйте и пресявайте нещата. Всичко пресявайте през Божието Слово. Четете Божието Слово. Не се хващайте на въдиците на той или он е велик евангелизатор. Нали? На велик евангелизатор. Защото има неща, които се взимат като отделни текстове или отделен стих от контекста и си правят учения, които не са вярни. Такова невярно учение, което слушах, дали този ден, и го повтарям сега, беше за, ние ще говорим, като стигнем до тая глава на следващата книга на апостол Яков. Няма защо да ги крием тия хора. Повтарям го. Стефан Димитров, пастир на Бургаската църква. Искате ли да ви кажа, с мой дом казвам, кой е апостол Яков? Мнозина считат, че това е апостол Яков от 12-те апостол. На свети апостол Яков. Аз обаче ще ви докажа, че това не е апостол Яков. А това е брата на Исус, роден от Йосиф и Мария. Господин пастирю, вие изговорихте една лъжа. Вие казахте една лъжа, която е чу целия свят. Ако не се покаяте, ви чака осъждение. Чака ви осъждение, да знаете. И тук се казва нещо, което може да ви стресне. Той пишеше дописки срещу вас. Дописките натежаха на везните. Дописките натежаха на везните. Осъден е. Казвам го с пълна отговорност. Това чух, това казвам. Може би си мислите, великите проповедници, ако са писали дописки живите, пастири, свещеници, владици, патриарци, покайте се. Как да се покаят? Ами, застанете като романския патриарх пред телевизията и кажете, народът е романски, аз съм бил служител на Секуритате, моля ви, народе, простете ми. И народът му прощава. Ами ние сме се покаяли. Как сте се покаяли? За той, който е писал доноси против мен, нали, лично против мен, Ангел Динов, аз му прощавам. Може би и сестра ми му прощава. Трябва да я питам. Сигурен съм, че ще му прости, защото като отидахме при него, къде работите? Ами аз викам 6 септември, тя в радиото, а, браво, браво. И на другия ден сестра ми уволниха от радиото, мене след още няколко дни. Браво, браво. И отиде си човека, идва един офицер в съня ми и казва, не можа да влезе в небесното царство. Не можа, това ви казвам, пастири, учители, проповедници. За тия, които имам отговор, казвам, за другите не знам. Но наскоро имах един приятел,
казах го в понеделник, от Конгрешанската църква. Той завърши Духовната академия, така се казваше на време. Даваха му да проповядва в Конгрешанската църква. Станахме приятели. Но, сънувах сън. Всека неделя, след служба, напуска 5 минути преди започване, преди свършване на служба. Отива на пазара Георги Чирков, доброволния отряд, и ви предава. Кажи му да се покая. Ако не се покая, ще умре. Казах му, той се изсмя, но не се изсмя, така се като челиво зъби. Не е вярно. Един от другия ден, пак и го виж, кога ще напусне събранието. Отивам на другия ден, точно 5 минути преди да напусне събранието, защото те са стрикни там. Нали? 2 часа, не са като на. Той става, аз си дигам ръката, показвам му часовника, излиза, заминава. И наскоро след това почина. И като почина, сънувах сън, че е вързан за краката, главата надолу, и двама души го бият с тояги и с къмшици. Това е съня. И аз си казах, сигурно, от държавна сигурност са го вързали, били са го и той е получил инсулт и е починал. Но, даде ми се втори сън, че той участва там в някаква оргия, блудстват в 3 стаи и изведнъж тая града се срина, започнаха да падат дървета и всичките тия блудници останаха чисто голи и побегнаха, и като побегнаха, попаднаха в един кратер на вулкан. И се опитваха, аз ги гледах така отгоре, ми се даде да ги гледам, как дращат, искат да се измъкнат нагоре по този конусообразен. Обаче почвата е пясък и те правят 2-3 крачки и се сриват. Правят 2-3 крачки и се сриват. И падат долу. И всеки момент може да изригне вулкана и да се намерят в огненото езеро. Явно Господ ми дава това откровение за този мой приятел. Бехме големи приятели. Помагали сме му на вилата. На Штъркелово гнездо имаше вила там, докато я строеше. Ние ходехме и му помагахме. И затова, това е предупреждение. Аз не знам какво е това блудство. Може да е духовно блудство. Той да си идва на църква и да ходи там и да ни предава. Но може и да е истинско блудство. И затова казва в Откровение, аз знам какво ще ми отговорите. Доведоха една жена, хваната в самото деяние на правоподаяние, Исус казва, жено, осъдиха да? Не, и аз не те осъдих. Немаш проблем. Нали? И аз не те осъдих. Така ли каза? Така и каза, но след това кой каза? Иди си и не съгрешавай вече. Ако съгрешаваш, чакате огненото езеро. И в Откровение накрая четем. За втората смърт беха хвърлени в огненото езеро. Кои? Магьосници, блудници, прелюбодеи, предатели, убийци. И са изредени там цяла редица. Кои са тия, които не са се покаяли? Ако беха се покаяли, какво трябва да направят, за да се покаят? Да сключат мир с небето. Не може да има мир човек, който не е в мир с Бога. Просто не може да има мир. И затова много атеисти се правят, че са миротворци, но нищо не става от техния мир. На времето имаше конгреси за мир. И един брат казваше, няма мир за нечестивите, не може те да докарат мир,
защото са изпадали княза на мира от тия конгреси. И от тия конгреси нищо не излизаш. И така трябва да бъдем, да говорим истината. Говорете истината, не се плашете. Казвам ви това, защото много хора ще се събудят където не трябва, защото слушат тия фалшиви учители и проповедници. Лъжливи учители и проповедници безчестят една вдовица, безчестят една девица, безчестят някоя почтенна жена. Аз ви казах пример за моята старинка. Само за това, че е казала, че една жена изневерява на мъжа си, ми се даде съд, че беше осъден. А тази жена не е изневерявала на мъжа си. А защо се казала? И нарочно. Е така. Нарочно да оплюваме той, да оплюваме он. И да кажем, той е прелюбодей. Он е блудник. Затова претегляйте си думите. Претегляйте си думите и внимавайте ония, които сте вършили такива дела и сте се оплашили и сте давали информация за този и за онзи. Идете при него и му кажете, брате, извинявай, оплаших се, така дойде едно момче при мене. Брат Петре, предадохте, къде каглаве? Ами арестувах, ами казват, къде ходиш? Ами при Петър Вър. Кой е то Петър Вър? Ами еди кой си? Къде живе? Блок 78. Ходба, младо, предадохте. Не бой се, бе, човек. Те знаят къде живея. Знаят трите ми имена, знаят блока, всичко знаят. Не бой се, но ти си свободен. Но другите, които са ме предавали, не са свободни. Те трябва да дойдат и да ми кажат, защото майор Николов каза писна ми да пишат доноси против тебе. Само с теб се занимават. Един пише едно, друг пише друго и аз само с теб се занимавам. Тия, дето са писали, трябва да дойдат и кажат, извинявай, брате. Аз им прощавам, ама Господ казва, ти им прощаваш, но аз няма да им прощам. Защо? Защото не са се покаяли. Аз им прощавам. Ама са писали доноси против други, които не им прощават. Които не знаят. Не знаят. Така, добре, знам, че има и други въпроси, най-различни. Ще се молим и сега за вас, които не сте чули. Ще прочета тоя некролог. Сега предупреждавам ви, в понеделник няма да има събрание на Стопсна гара. Брат Патриков замина за Израел. Господ да го пази, да се молим и там да прекарат много добре. Така. Скръбна вест, с дълбока скръб съобщаваме, че на 23.10.19 година почина Иван Николов Тодоров, роден 1936 година, това значи на 83 години, така починал 2019. Отиде си, на никой не каза нищо. Като звезда безмълвно падна в нощта, остана само светлата ти диря, да свети в нашите сърца. Със своята скромност, трудолюбие, доброта, честност ти остави незабравими спомени. Почивай в мир! Погребението ще се състои на 27.10.2019 година от 14 часа в гробищен парк Банкя, местността Полето от семейството. Вечна му памет. Починалите имат нужда от вечен покой. Ще продължиме да се молиме, ето ги нуждите. Красимира на 51 година, оперирана от рак и една химиотерапия за покаяние и царение.
Моля ви да се помолите за брат Димитър, който получи инсулт преди един месец и е налегло. Моля Всемогъщият Бог да му подари спасение на душата и пълно изцеление на тялото. Кой е той брат Димитър, не знаеш. На Русица... А, на Русица, да, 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 да. Значи ще се молим и за брат Димитър, Бог да го изцери. Брати и сестри, нека да се помолиме на Господ да изцери стомаха, хранопровода и ми помага при предстоящата операция на тазобедрената става. За слава и хвала на името му, слава, благодаря ти, Господи, Степка. За тазобедрената става. Вие знаете, че проблем има и Мирослав с тазобедрена става. Той не се оперира. Молим се за него. Дали Бог да го изцери, да се прослави в живота му. Благодаря на моя Господ, Създател и Избавител. Той се грижи за мен всеки ден. Пази ми и закриля ме. Спънах се, паднах на тротуара и Бог ме запази от зло. Благодаря ти, Господи, ваша сестра. Така ще се помолим също така за Мариана, една сестра, която има проблеми с стомаха. Ще се молим и за тези хора, които Господ ги изцери, но все още да ги пази на Красимир. Дали, това е много по-добре, ходи си на работа. Рак на лимфите с ръцейки имаше в черния дроб, в бъбреците. Но сега е добре. Да се молим и за Галина от Плевен. Тя също е с рак на лимфите, молихме се за нея. След молитвата е спала там много време, но нямаме информация, не се обадиха повече. За една сестра Елвира, която е с автоимунно заболяване. Лекарите са казали и на нея и на мъжа, и че те са до тук, не могат да помогнат. Молихме се за нея, имаше големо помазание, усетихме го. И така ще се молим и за тия души, които Господ ги укрепи. Ще се молим и за Цветелина, която имаше рак на гърдата с ръцейки по белия дроб. Сега е много добре. Али нейните приятелки казват, че тя ще дойде да свидетелства. За Веселка с тумор в главата, с ръсейки по вътрешните органи. Има детенце на около 10 години. Разбирате ли колко тежки неща около нас има? Господ да се смири на тия хора. И пак за Мирослав да се молим, той си чуди дали да отиде на операция на тазобедрена кост. От друга страна, нали, не се подобрява, в момента е все така, поболва го и левия и десния крак. Той така предложи да се молим и на него Господ да му открие какво да направи. Ние не можем да кажем, сме лекари, не разбираме от медицина. Дали може хората да се оперират или да не се оперират, това е техен личен избор. И така, ако имате вие предложение да се молим и за други хора,
за Цецка да се молиме, за сестрата да се молиме, за Иванка да се молиме, за Ради да се молиме. За тоя брат. Да се помолим, работих една фирма и не ми плати за последните 7 дена и няма договор, така просто беше на договорка и не иска да ми дава парите, има изгони. Да се помолим да се платим, защото слово така работника заслужава заплата си, все пак аз съм работил и така да направи доста да се взема парите. Да се молим и за сестра Иоанна, да се молим и за други, които са безработни, без работа. Господа промисли и така и за Николай да се помолиме, за брат Антонио, за Елия, за Сашо и за Бойка малката, за Димитър и Божидар. Брат Петре, на брат Юри. Да? На брат Юри от Истандил. Духовният му баща Атанас. Нека се помолим. Баща му Атанас? Да. От Кюстендил. На брат Юри, баща му. Ама той нема ли го Юри? Ама той е от Юри от Кюстендил. Аз го бърка с Благоевград. Добре. Да се изправим. Господи, идваме при Тебе, като Господ на господарите и като лекар над лекарите. И Те молиме да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда. Амин. Да ни помогнеш, да бъдем освободени от всяко влияние на Сатана, на Антихриста, на този свят. И да бъдем под Твоето ръководство и Твоето влияние. Да, Господи. Слава да бъде името Ти. Ние се отричаме от Сатана, отричаме се от Духа на Антихриста, отричаме се от всеки лъжепророчески дух. И желаеме, Господи, да се доближим по-близко и по-близко до Тебе. Амин. Ти да бъдеш с нас, Ти да бъдеш в нас и ние да бъдем в Тебе. Амин. Слава да бъде на името Ти. Слава на името. Господи, помилвай тези души, които са представени тук. Молим Ти за Красимира, която е на 51 година и оперирана от рак и на химиотерапия. Подари спасително покаяние и царение. Тя е съгласна да се молиме за нея. И затова Те молиме. Издигам тази дрешка, която символизира нейното тяло, да бъде осветена. И когато бъде осветена дрехата, всички болестни, зли, нечисти духове да напуснат духа, душата и тялото и. Молиме Те, Господи, за стомаха, хранопровода и предстоящата операция на тазобедрената става на сестра Стефка. Моля Ти да дадеш бодрост, мъдрост, знание на лекарите да не допуснат грешка при операцията. А Ти се докосни до стомаха и хранопровода и цери стомаха и Господи. Молим Ти за Димитър, бащата на Русица, нашите две сестри, той има две дъщери. Той е получил инсулт преди един месец и е на легло. Молим Ти да го вдигнеш от леглото, да го изцериш от инсулта, да може да се самообслужва. Ето ние сме свидетели как изцери Румен от инсулта, който беше на същото стояние и сега си кара колата, добре работи. Амин. Така стори и с Димитър, ако има наследствена обремененост, помилвай го, смили се над него и цари го, Господи. Амин. Молим Ти за сестра Цецка и цари я от тоя псориазис да напусне ръцете и краката. Амин. И цари ставите. И цари гръбначен стълб.
да изчезнат болките по гръбначния стълб. Смили си за Николай. Отвори врата, Господи, и подари му съпруга. Господи, молиме ти за Петя, ти знаеш истината. Помогни на това момиче да се обърне към теб. Да извика към теб, Господи, и ти си готов да му помогнеш. Помогни да те намери, да те познае. Души святи, привлечи я към себе си и заведи я под ножито на кръста, за да извика и да си спаси душата и да бъде изцелено и тялото й. Молим ти за брат Сашо, разреши семейния му проблем. Молим ти за брат Юли, Юлиан. Пази го, Господи, в неговата ревност, като ново повярвал, да не се отклони нито наляво, нито надясно, но да стои твърдо на канарата Христос, защото няма друга канара, освен положената, която е Господ Исус. Смили се за Елия, Господи, и цари щитовидната жлеза. И цари брат Антонио, съвършено здраве му дай. Молим те, Господи, за сестра Галя и за целият дом и род. И дъщерите й, помилвай и зетовете й, внуците. Молим ти за тази сестра, която е до нея, докусни я, благослови я и цари я. Молим те за Лора и Емилия, помилвай ги, пази ги, ръководи ги. Господи, смили се за тази сестра, тук на първия ред, и другата, помилвай ги, благослови ги, цари ги, смили се за тях. Молим те за брат Кирил, молим те за брат Юлио, чувствен дил, за баща му. Помилвай баща му и цари го, Господи, и спаси го, слава Тебе. Молим те за брат Пламен и целият му дом и род, дъщери, зетеви, внуци, помилвай ги и цари ги, и цари Нева. Благослови сестра Берка и нейните внуци и нейната дъщеря. Ходи с тях, ръководи ги. Милост за Любомила, укрепи здравето и силите й. Милост заради Господи и за брат му, пази ги, помагай им, имат нужда от Твоята помощ. Милост за сестра Иванка, Господи, в немощта си. Господи, помилвай я, очисти съвестта й, очисти мислите, очисти думите й. Господи, бъди милостив към тая страдаща жена. Ако има наследствена обремененост, покрий всичко с Твоята кръв и освободи от всяко проклятие. Господи, помилвай я. Милост за сестра Цецка и за нейния дом. И цари Антоанет, съвършено здраве му дай. Милост за Гинка и за нейните внуци. Божидар и Димитър, опази ги от злото, опази ги от лукави, опази ги от наследствена обремененост. Милост за Виолета и нейния дом. Господи, здраве сили им дай. Молим и ти за брат Патриков и за цялата група, които пътуват за Израел. Помогни им там да прекарат дни на радост, дни на общение с Тебе, души святи, като обикалят тези осветени святи места, да се насърчават, да се утвърждават във вярата и надеждата, да имат надежда и бъдеще и да се утвърдат в очакването на нашия Господ и Спасител. Амин. Господи, бъди с тях в пътуването им, да се прибират живи и здрави по домовете. Молим те за всички други, които пътуват, бъди с тях, ръководи ги, пази ги. Молим те за брат Мирослав сега, отново и отново те молим. Ако има нещо,
което пречи на неговото изцерение. Открий му го, Господи, или го открий на мен, или на некои други, от нас. Ако има нещо, което пречи на неговото изцерение, укрепи вярата му, да не се колебае, но да държи здраво на твоята сила и твоето могъщество, че ти си мощен да изцериш крака му. Ти си мощен да го изцериш и да се прослави името ти в неговия живот, а него да го направиш твой свидетел за това, че си много милостив и много жалостив. Съвършено изцерени молиме за Красимир. Благодарим ти, че ти го изцери и той е на работа. Молиме ти за съвършено изцерение на Веселка, изцерия и помилвая. Молиме ти за пълна победа в нейния живот, Господи, да отгледа детенцето си. Благодариме ти за подобрението на Цветелина и дай пълно изцерение и унищожаване на всички разсейки по тялото й. И тя да бъде здрава и силна да свидетелства за името ти. Господи, молим ти отново за Галина, която е с разсейки, полна от рак на лимфите, от плевен, и цария и помилвая, дай съвършено здраве и съвършен мир. И цари сестра Юлия, укрепи здравето и силите и в плевен. Милост Господи. Помилвай нашите брата и сестри, които са по чужбина, които имат проблеми, които страдат. Сили им давай, мъдрост им давай, помагай им в чужбина и пази ги, Господи, от всякакво зло. Амин. Господи, молим те за сестра Ваня, за нейните дъщери, зетюве, благослови и нейния дом. И отново те молим за сестра Мария, за нейните дъщери, за Тервел. Господи, смили се и помилвай ги, утеши ги души святи, те се разделят с брат Иван. Но нека да вярват и да имат тази вяра, че рано или късно те ще бъдат заедно при теб в небесното царство, ако опазат вярата до край. Молим те за нашите поплод родини, помилвай ги, благослови ги, пази ги. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Който си на небесата, да си свят и моето имя, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение се лезе от небесата и се въплати от Духа Святого и Дева
възкръсна в третия ден според Писанието. И се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството не ще има край. И в Дух Светия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Богото се покланяме и го славяме на Абсолютно Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чака възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Айде, Патчо, помоли се. Господи Исусе Христе, ние ти благодарим за този слънчев следобед. Ние знаем, Господи, че всичко, което се намира около нас и самите, ние сме Твое творение. Ето и това блестящо слънце, което разпръсва чудна светлина. И него ти си сътворил и то ни огрява. И ние ти благодарим за това. Благодарим ти, че в нашите жили тече Твоя живот. Благодарим ти, че сърцата ни бият. И тия сърца ти си ги създал. Благодаря ти, че умовете ни мислят и тези умове ти си ги създал и си ни насочил към себе си. Но ето тук има хора с проблеми, хора болни, хора, които са на легло или може би могат да ходят, но имат други здравословни проблеми. Ти чуй, Господи, от небесата техните немощни молитви, и погледни на вярата им милостно и направи така, защото чрез тази вяра те да се изцерят. Има хора болни от много тежки болести, от рак, от тумори, от разсейки, от всякакви други, от инсулти, от болести на различни системи в човешкото тяло. Но за тебе няма нищо невъзможно, да, както за лекарите, обаче не всичко е възможно. Има тежки болести, за да могат хората, лежащи на легло, да се замислят какъв е бил животът им и да се покаят. Ако наистина вярват в Тебе, защото за Теб всичко е възможно и Ти можеш да ги изцериш, но искаш да чуеш тяхното покаяние. Помогни им, Господи, да се изповядат по мирния договор, да сключат мирен договор с Тебе и Ти се надявам да ги изтериш. Защото ако нямаме надежда, ако не вярваме в Тебе и сме безнадежни, напразна е нашата вяра, напразна е и проповедта, която слушаме за Тебе. И аз вярвам, че повечето от тези хора вярват и ще бъдат изцерени, за да свидетелстват в голямо събрание. Защото ако не свидетелстват като деветте прокажени, горко им, те ще загубят, може би, изцерението си. Благодаря ти, Господи, за всичко това, което правиш, не само за тези хора, но и за нас. Ако тук в това събрание в момента има някой, който има физическо или духовно страдание, посети го свише отгоре, Господи, и му дай сили да повярва, че ще бъде изцерен. Разреши всеки един проблем, било то духовен или материален, защото ние знаем, че Ти даваш всичко необходимо за нас, за да можем да преживеем живота си, както духовно, така и материално, за което изцяло Ти благодарим. И това, че ние сме тук сега, е пак благодарение на Тебе и Те моля да благословиш всички събрания, които в този момент в София, в България или по света се събират в Твое име да бъдат благословени. Моля Те, подкрепи онези, които страдат и са разкъсвани от разни бесовски натоварени хора, които искат да убиват поради тяхното безпокойство,
за това, че Христос ще дойде и ще ги намери неподготвени и те са озверели и освирепели заради Сатана, който е баща на лъжата. Моля ти се, превърни пътищата на такива и помогни на нашите страдащи брати и сестри християни по лицето на целия свят да могат да се спасят и да дойдат при теб. Благодаря ти за всичко, което правиш за нас и знам, че никога няма да ни оставиш, ако ние те призоваваме дори и за най-малката си нужда. Знам, че без тебе ние сме загубени, но с тебе ще бъдем винаги заедно и затова свидетелствам вярата си към теб и ти благодаря от сърце. Амин. Молитвата започна, една дреха издигна, ама не разбрах, чия е дрехата. Красимира. Красимира. Отперят? Не. За спасително покаяние. Да, да. Красимира ли? Да, Красимира. Стрък от Царевица и един кочан, брат Петре. Забелен кочан и половината от обелна царица е отчупена. Е, това виждам. Има някакво друго учение, което трябва да се откърши от нея, да се откаже от нея. Пита я дали е член на партията или нещо друго такова. След това пак не можах да чуя добре името. Операция стомах. Беше следващата. Ами не знам коя беше. Кой е с тази операция? Аз съм с стомаха и чакам операцията за бедрени става, ако е това. За операция стомаха не чакам. А, операция стомаха? Не, на стомаха, болки, стомаха, операция на... Те за бедрени става. Да, за бедрени става. Ами, от нашите краища знаеше как се печеше хляба в какви фурни. Да. И преди да се пече хляба, тази фурна трябва да се напари. Виждам за момент такова нещо, брат Петре, ама гори, ама повече пуши отпред вратата. То е интересно, че откара се вътре дървета отпред и огъня излиза пак отпред, защото вътре е полусферично. Ама гори, ама повече пуши, отколкото гори. Така. Болната по-малко да приказва. Вместо да свети, пуши. Сега искам да ви кажа тук нещо, извинявай, брат Христо. Понеже слушах един много разпален проповедник по телевизията, няма нужда от никакви дела. Никакви дела. Само вярвай! Само вярвай! Гърми, страшна работа. Дали е така? Мартин Лютер казва само вярвай. Това не е вярно. Мартин Лютер казва, не може да отделите вярата от делата. Не може да отделите светлината от огъня. Ако огъня не свети, той пуши. И това не е светлина. А Исус каза на апостол: не постъпвайте под делата им, защото те говорят, но не вършат. Еми, това говорене без да върша ли какво представлява? Ами фарисейщина. Без да върша. Да не говорим за апостол Яков. На колко места говори там? Вяра без дела, каква е? Мъртва. Мъртва. А лъжат, че Мартин Лютер бил проповядвал, че не има нужда от дела. Нали, апостол Павел каза, че спасяваме даром, по благодат. Обаче, след като сме спасени, трябва да имаме дела от вяра. Дела от вяра. И какво? Тук брат Иван се сети за това, че какво казва Господ на апостол Иоанн? Духът
говори и казва, блажени мъртвите, които от сега умират в Господа, защото делата им вървят заедно с Него. Не надутите им приказки, делата им вървят заедно с починалия. Нали, каквото брат Иван е правил своето, изповядал е вярата си. Какви дела? Да прави чешми или мостове или други работи. И това е дело. Да направиш една чешма в едно село, хората да си пият вода там, изворна или минерала, това е дело. Но делата, които Бог иска от нас е да изповядаме вярата си. Да признаем, че е възкръснал, да кажем, че е възкръснал. Едно време християните, това православните, не знам на времето дали са го правили евангелистите, 40 дни от възкресение до възнесение, като се срещнат, Христос възкръсна, наистина възкръсна. Христос възкръсна, наистина възкръсна. Това беше поздравите, 40 дни над поздрави. Като дойде комунизма, Христос възкръсна. Къде е като е възкръсна? Това отговарят. Къде е като е възкръсна? И хората млъкнаха. И какво казва Господ за възкресението, който не вярва? Той си е още в греховете. Човек, който не вярва в възкресението на Господ Исус Христос, още в греховете и пътува за ада. Така, давай до там. Само да вмъкна това, понеже Орея като говореше, че лъжат за това, лъжат за онова. Лъжат, че Божията майка е не е девица, това е лъжа. Лъжат, че какво беше нещо друго и сега това спомена лъжа. А в Откровение си направих труда 22.15 пише, а вън са псетата, така-така и накрая пише, който обича лъжата и лъжа. Ама аз се чудят защо тия човеци лъжат. Защо лъжат като са проповедници и говорят лъжи от тълго? И мен ми е чудно, ама... Добре. Спомена сестрата Танка, там имам нещо, аз после ще ги кажа. И сега спомена сестра Галя, ама за коя сестра Галя не разбрах? Сега тук, нашата ли сестра Галя, за дома и... За дома и за зетове, деца... Не знам сега за сестра Галя, виждам брат Петре някаква стена, една черна четка и тръгна, дръсна малко, е толкова черно и всичко изчезна. Тръгна на преди черно и хоп, заедно четката и стената изчезна. Ама на стената имаше нещо? Нямаше нещо. Стената беше така понадраскана, така, ама светла. А е това някаква клевета по нея. Адрес няма да мине номер. Е, ако си ти да си приготвена, имаш мир в сърцето. Сега, приемат ли не приемат, това чувам. Става въпрос за духовния баща на пастър Юрий. Той е брат. Да. За? Чувам една дума, отклонения. Не е едно, а отклонения. Отклонения. Ами предай му, той си знае. Всеки човек си знае къде се отклонил. Краси. И тук имаше там за Израел нещо, както и да е. И за Красимир, дето многократно го споменаваме. Да, Павлов. Метла, четка, нещо така, за момент виждам, че нещо дребно така събра в лопатата и изчезна. И трябва още работи да чисти. Еми... Ние не може да искаме от хората да са цвети, ние се молиме, ако признаят и се поминат с Бога, Бога и царява, и оттам вече, натам трябва да се пазят. Иди си, иди се грешавай вече. На това 38 годишния парни, какво трябва да прави? Да не се грешава, за да не те сполети нещо по-лошо. Какво е по-лошо? По-лошо от 38 години си парализиран. Значи след като сме изцерели, трябва да се пазим от греха. Ама не можем, ама не знаем. Знаем. Знаем какво е грех, какво е чуждото и какво е. Еми, това е върпет, е после иска нещо да питам, ако не време. Добре, казвай. За Красимира. Оперирана от ракова главата с на химиотерапия. Съм
Ами, освен изповед по мирния договор, друго... Мисля, че няма по-добро от това. А тук нещо аз не мога цета, Братимира. Така за Димитър, който е с инсулт. Ако повярват в Божественото изцеление, ще му бъде. Ако повярва. Така, за Юли, който Кюстендил. Напредва... Юли, брат Юли, който напредва във вярата, го виждам се изкачил на една скала, която е като морена, като тия витушките морени, и стои прав. Стой на скалата и зервой, търси се за Исус. Ще дойдат разни ветрове, ще те тукат, един ще дърпа назад, друг натам. Когато по принцип ви убеждават някои против убеждението ви, а такива има много, които са приели някое отклонение от Евангелието и са много упорити и искат и вас да ви отклонят. На такива хора отговаряте. Приятелю, искаш да ти се поклона, нали? Няма да стане. Поклонението принадлежи на Господ. И толкова, и го оставя. Защото има много упорити хора. Иска да те убеди да се съгласиш с него. Много хубава книжка на село прочетах за тесте Божи заповеди, за блаженствата. Чудесна книга. И накрая книгата завършва. Много християни се заблуждават и вярват, че имат задгробен живот и че душите съществуват и че не знам какво си заключение на книгата. Много хубава книга, много хубаво обяснява и закона, и блаженствата. И накрая едно изречение и цитат от Еклесия. Синко, нали, живей си живота, защото като затвориш очи, вече няма спомен. Няма спомен и няма нищо и край. Ама така ли? Не. Така ли е в действието? Не. И това е лъжа. И аз чета, стоя пред печката и викам, съжалявам авторе, за Бог си писал, ама тук тази хубава книга трябва да изгоря. Защото тя ще посее в душите на хората отрова. Ако не вярваме в задгробния живот, в какво вярваме? Да ядем и да пием, защото утре ще умрем. Нали? В просперитета да вярваме. Давай. Хора, които са с различни проблеми, като брат Ради и неговия брат. Ами, непрестанно се молете, за всичко благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяво. Не се уморявайте да се молите. За брат Тодор, който замина за Израел, виждал цъфнало цвете мак, червено. Цъфнало цвете мак. Така, за брат Мирослав, за изцеление, виждам двугърба камил. Просто стои, изправена двугърба камил. Какво беше символ на камил? Не знам. Тя много издържа пустинята. Издържливост. Иска се от него голяма издържливост. Обаче съм чувал, че камилата е малко арабите говорят и натин като камила. Ама България има друго изречение, като магаре, ама там като камила го потребява. За братята и сестрите, които са в чужбина, това е моя мисъл. Да си спомнят за родината и един ден да се върнат в нея. Дай Боже, да си спомнят. Защото
напоследък чувам, че все повече българи се връщат в България и започват бизнес и е успешен бизнес. Защото там се изразняват парите, като в България. И той там се мъчи, вместо да си тук при семейството, при приятели, при родини. Защото те заминаха, нали, там по-високи заплати, ще изкарат по-добри пари. Така. Само, че при по-високите заплати цените са по-високи. Някъде не са. Обаче стандарта е друг, наистина. Обаче повечето неща са материални. Самия Господ по църквите, за който се говори, много често е материален. Бог да ви благослови. За сестра Стефка. Виждам една птица каца, черна, и се чуде, бе, каква е тази птица, и се оказа, че това е патица, брат Петър. Патица черна, кацна там, на едно место. Седни отпред. За мен ли? Ти. Не, за Стефка. А, за теб? Аз да бях Петър. Нали ли чувам? Добре, сега... Стефка тук ли? Аз съм Стефка, но за стомаха беше и за тазобедрена става. Моля? Аз съм за стомаха и тазобедрената става операция, дето чакам. Дали Стефка? Аз да, отдолу съм си писала Стефка, да. Ако ами, има добре, вися, има някакво магиосничество срещу теб, трябва да го говорим и да... Подозираш ли някой? Не, защото аз си не вярвам в тия магии. Някакви клетви против тебе, нещо. А нищо чудно да има, да. Да. Имам приятелка, която и платих здравните осигуровки, като работих миналата година на 230 лева, и тя не иска да ми ги върне и каза да си купа свещи с тях. Трябваше да ми върне парите, аз си ги исках. И тя каза, купи си свещи с тях. Колко пари? 230, ама за един пенсионер са. Ама как аз предстои друга операция, като не трябват ми парите? А тя има възможност, а тя е готова в Израел. Ами, знаеш ли, на Бачо Киро имаше един, който взимаше заеми, така, много на времето, и брат Русинов, му се оплакаха хората и той го дига пред църквата и вика, ами ти взимаш заеми и не вършаш. А така е писано, бе, брат. А пише го. Къде го пише? Ама Исус казва, давайте на заеми, чакайте да ви ги върнат. И той, Русинов, отвори Библията и вика, а сега ще кажа тук пак какво пише. Нечестивия взима на заеми и не връща. Чуваш ли ми какво ти говори? Така че си има хора за всичко. И писано е, давайте, не чакайте да ми ги върне. Не, имам да ти ги върна, но няма да ти ги върна. А, тя каза, няма да ти ги върна. Да, но си ми дъща. Е, ма какво да правя, трябва да ги простиш въпреки. Да, прощавам. Прощаваш ли? Да, да. Прощаваш ли? Да. Сестро, защото не знаем, може пак от някъде да са попаднали други пари през тебе. Не, защото Господ ми помогна пък други. Бог по този начин да те... Непрекъснато Господ ми помага пък с друго. Така, за Петя, мрачно време и едни големи вълни така заливат и тия вълни, гледам в тъмното като сумрак, тия вълни избутват една лодка към брега. Бутат лодка, нали знаеш, големи вълни я бутат към брега. Еми, домашната църква не е лошо, нали? Трябва да работи. Сега, брат Ники, трябва да взиме Библията, да прочете вечерно време. Абе, имайте тоя една викарство, загубиха, но последък започнах да си го възстановя вечерно време. От една-две страници. От псалми. Те са молитви. След това ти идва настроение да си молитва. А не бързо-бързо сега давай, че иде, нали, сериал, да видим сериала,
Едни ще има матч България, кои беха Англия или нещо друго. И да претупаме молитвата, такава молитва не има. Тя е безсмислена, по-добре да не се моли. Нали, прочетете нещичко от псалмите, от Евангелията. Прочетете и тогава заставайте на молитва. За да може да се настроиме на това, което четеме. Или на това, което мислим. Иначе мислите ни са в света. Той е казал, он я рече. Се отклоняваме и такава молитва е разсипана като пясък и тя не стига до Бога. Сега хората викат, има молитви, които не стигат от тавана. Бог чува абсолютно всички молитви. И разсипани, и неразсипани, но не може да отидеме преди президент и там, ами, какво да ти кажа, ами, е малко да застанем пред Бога като с страхопочитание. По-добре да не бързаме, да се молим, да така да помисли. Така, това означава домашна църква. Даже може около вас, ако има някой, да се събирате, да каните, вие да отидете, някои близки. Да, добре. За Лора и за Лора. Майка й. Виждам майка й, как нещо й обяснява така разпалено, но така с пръста нещо. Карай. И казва там, не знам. За Иванка една жена с една метла мете. Нали става разни такива неща, мете. Сме ради за... За майка му, да. Е, чисти нещо, църквата чисти от тебе, чисти някои работи, но и самата ти трябва да, нали, да се съобразяваш, да се изповядаш, да се молиш, Господи, освободи ми от това, освободи ми от гнева, освободи ми да не роптая. Лесно е да се каже, ама ти си знаеш, нали, на количка ми колко е трудно. Въпреки това. За Юри, за духовния му баща там, да. Кастендил, отгоре виждам едно въже и на въжето завързана една кука. Кука. Да. Е, опитва се да го закачи някой, който е някой дявол. Да се закачи за нещо. Попитайте го какво проповядва. Ето разбираме, че по ето и в Благоевград Юли ще ни каже, където хората се инатат и проповядват за братята на Исус и влизат под проклятие и вкарват българския народ под проклятие. Никакви братя, това е безчестене на Божията майка. Само на некоя девица, обикновена момиче, да каже, че тя е блудница, може да се събуди заради това въпад. А камо ли на майката Божия да каже, че тя е родила 4 и още 5-6 момиче. Това е страшен грех. Те не си дават сметка какво правят. Не си дават сметка. Според мен не може един човек завършил духовна академия, завършил богословие, да не знае, че Дева Мария, сега съжалявам, че пак говоря по този въпрос, това ме вълнува, защото този Стефан Димитров каза, че апостол Яков го е родил от Дева Мария. А апостол Яков, Йосиф Флавий, казва, че апостол Яков е убит, хвърлен от там, от покрива на храма в 61-ва година, когато е бил на 66 години. Знаете ли какво означава това?
че апостол Яков е с 6 години по-голям от Исус. И това означава, че апостол Яков е първороден. А какво пише първа глава от Матея? Роди първородния си син, пови го и го положи в ясли. И Йосиф го нарече как? Исус. Исус е първородния. Какво говори той пастир? Апостол Яков е 6 години по-голем от Исус. И го е родил от Дева Мария. Какво е това? Дават ли си сметка какво говорят тия пастир? И къде пътуват да пречистят майката на Исус? Ето такова нещо да не се е вързал и той. Да не се е вързал. Юли ще ви каже, че го убеждава там в Благоевград. Не, не, така е писано. Това е така. Ще видите дали е така, като затворите очи. И си даваме сметка какво правим. И за Красимир, брат Петре. Да. Две ръце държат. Как ти го обяснят? Съпротивление. Що? Съпротивление, знаеш ли какво е? Знам. Няколко съпротивления вързани едно за друго. Да. Две ръце държат тази верига от съпротивление и така, трак и едно съпротивление се отчупи. Това е за Красимир. Дай Боже. Това вързано съпротивление Красимир и жена му. Жена му не дава да се изфърлят тия книги. За съжаление, с нощи бех при една жена, наша сестра, пълна от рак на дебелко черво. Молихме се, тя днеска завина за Филипините и ги питам, имате ли там право? Ами имам. Ама как може бе, християни? Ама не знаем. Той е сатанист, антихрист. И свърлете от домовете си, той е антихрист. Дам право. Исус Христос се оженил за Мария Магдалена. И как може това да ви стои в къща? Не знаят хора, от любопитство. Ами, какво беше там неговите книги? Шипъра на Леонардо. Кво е това? Любопитство. Да видим какво пише, как Исус се е оженил за Мария Магдалена. А може ли християн или християнка, новородени, кръстени, Святия Дух, това нещо да го търпите в домовете? Изсвърляйте го, носим и проклятие. Изсвърляйте го, за да може да се учи. Благодаря на Бога, тя се почувства, вика, товар се разлече от мене, но тия неща трябва да ги говориме, да чува народа, да ги повтараме, да ги повтараме, да се огледаме. Има ли друг някакви нещо? Брат Христо иска да каже нещо, но после, така ли? Насаме. И аз искам нещо. Брат Панчо каза за Красимира, че най-добре е по мирния договор. Да. Доброто е, но аз съм им дала мирния договор. Пак ли да им кажа? Пак ли да... Ако тя се съгласи да я посетиме, да, ще това... поговорим пак по мирния договор. Добре. Брат Пламене. Продам едно свидетелство. Да, ела тук. По-близичко до микрофона, ако обичаш. Добре. Усетих едно притискане така в гърдите. Отидох при лекаря, аз имам пейсмейкър, този, който ми е сложил пейсмейкъра. Той веднага ме хвана за ръка. Вика, това е за сърдечен лекар, кардиолога. Отидохме при кардиолога, той погледна и вика, а, трябва веднага да следиш болница. И веднага ме вкараха в болницата. Без да, дори да отида до вкъщи да си взема нещата. Вкараха ме в болница, направиха изследване коронарографи или каквото през ръката, влизат да сърцето нещо, изследваха, оцветяха кръвта. И се оказа, че нищо ми няма. Ама през това време жената се обадила на всички познати, които са ни близки, да се помолят за мене. И аз вярвам, че дори да е имало нещо, защото имах действително така някакво притискане известно време, изчезна всичко. Изчезна. Благодаря на Бога,
Здрав съм. Лекар вика, живееш природно съобразен за живот, няма запушване, нямаш нищо, което да те изпрошава. Защото жената вика, много сладко идеш, кажи на некъде. Казаха, я много сладко, пия газирано. Абе, що нямаш диабет, тя ще пие и живее. Господа да ви благослови. Не се помолихме за една кажице. Аз исках да възхваля Господа. Моля? Исках да възхваля Господа, както каза Господа. Да. Свидетелство, да, с точните думи. Мога ли да кажа? Може, може, да. Ами аз даже специално за това дойдох, защото правих на гърдите за рак на гърдата изследване и се оказа, че трябва да ходя на биопсия. Докато дойде време, молихме се и близки, и аз отидах в болница Надежда и слава Богу, нещо няма. Снахата, която идвах само и това да кажа, дето искаше да си тръгне след 20 години брак, те живеят отделно. Слава Богу, не си тръгна, нещата се подобряват. Подобряха се. Благодарение на Господ. Такива не бойте. Неща. Слава на Бога. Много велико. Няма го рака. Слава Богу, да. Няма нищо. Кажи, сестра, ела тук, ако искаш. Ами, вярваме, че Господ върши чудеса. Дори да е имало нещо и при Пламен, и при тебе, той Господ го е махнал. Да. Братя и сестри, давам почет, слава и хвала на нашия Господ. Благодаря му. Благодаря Небесния Отец, че прати сина си. Благодаря за всичката милост, за всичката благодат, за цялата любов, за цялата помощ и състрадание и милосърдие, което излива върху всички. Благодаря най-сърдечно. Дойдох специално да благодаря на Господа Исуса Христа за неговата вярност. Значи, братя и сестри, аз може и да не съм вярна. Падам и ставам. Ставам и падам. И в плътския човек, и в духовния. Но Господ винаги е верен. Искам да благодаря и да го прославя. През пролетта имах много силно главоболие и чрез брат се обадихме до църквата тук на Булина Ливана. Ма много силно главоболие. Значи молих се, не помага. И други се молиха, не помага. Брата се обади тук, аз гледах по инфо, гледах ваши беседи. Да, наши. Да, това ме облегчаваше. Но когато се помоли църквата, действително болката, която не може нито да преодолея с нищо, беше отстранена от мен. Казвам го най-отговорно. Да, че имаше момент, който ми идваше ми да си удрям главата в стената. Такава болка. Не преодолим. Не бива такива неща да се говорят, но и накрая вече и Господа моля. Обаче очевидно волята му е била църква да се помоли. И още нещо. Братя и сестри, много е важно кой се моли за нас. Дали се моли с дух и с истина. И защо ви го казвам? Защото аз когато се моля, казвам накрая, нали, Господи, благослови всички, които ти се молят и те търсят с дух и с истина, с сърце. И братя и сестри, аз търсих такава църква. Във Варна, в Ботевград. Такава мъничка, истина в Господа, която го изповядва с прости слова, но с отворено, чисто и сърце готово за смирение и поклонение пред нашия Господ. Това е много важно. За мен това е оная първа църква. Първите апостоли, които са водили, нали, първите християни, които са яли бой и много са славили Господа и са го следвали с пълна вяра, с отдаденост, с възторг и с много любов. И така, открил го тук. Защо го казвам? Тръгвам аз да дойда на църква за господнята, за сега, която мина. Бързам, падам в планината.
на асфалт, на асфалт, който беше почти мокър, защото беше валял дъжд, беше влажно. Сутринта аз трябваше да пътувам с автобус, с друг автобус, за да дойда до тук. Значи падат, склона е много стръмен, аз се пързува, е падам. Няколко кълбека, хвъркна ми раница, хвъркна ми джинсен, бележно всичко. Значи болката беше ужасна напрека ми. Добре, че съм натиснала копчето за таксито. Виках по болка, това е болка. Никой няма около мен. Жива душа мен, аз пролазих, за да се хвана джинсена. И викам там на таксито, е лавен, вземи. И сега, в момента, в който паднах, започна. Господи, благодаря ти. Не е сърди дух, много ме болеше. И ми беше така, не ли знаете как е в такива моменти. Падаме, срутваме се, но аз почнах. Господи, благодаря ти, вярвам, че ти си ми дал най-доброто. Защото сигурно има така. Идва човек, спира с таксито, спира до мен. Вдигаме, защото да, качваме. Отиваме в болница, в която няма нито линейка, нито травматолог, нито там, какво, как се казва, за снимка. Намерихме начин, снимахме. Дойде детето ми от София, взема с кола в Пирогов. Така. И това става точно в деня, когато аз трябва да дойда тук при вас, за да се взема Господня трапеза и да се помоля. И си казвам, вървя, това не е случайно. Господ ми го даде. Даде ми го. И се молих през цялото време. Оказва се, че има наранявания, има пупване, има сериозни. Някъде казаха, че е изчупено, но няма разместване, няма да има операция. Обадих се на брата, но болките бяха страшни. Обадих се и казах, моля ви, дайте ми името за църквата, да се молят за мен, защото не мога да понеса болките. Ужасно. Защото тук беше, да ви го обяснявам, нали, знаете какво е, ако да не ви се случва. Приготвиха ми олина да пие, казах, не, църква, ще се моля за мен. Ама пий сега, защото не можеш да спиш, сложиха ми възглавници, защото това ми вдигат кръка, да не съм размяла. Не бе, няма да пия олина, църквата се моли за мен. Братя и сестри, аз разбрах, че църквата се моли за мен. Спах. Като бебе. Благодаря ти, Господи Исусе, благодаря ти за братята и сестрите, които си отгледал, благодаря ти за сърцата, за душите, за верността, за милостта. Благодаря ви. Обичам ви, благодаря ви. Ще идвам, само че няма да бързам. Когато идвам. Живи и здрави всички, Господи. Благодаря ви. Амин. Първо искам да благодаря на Бога за всичко, което прави за мен и да ви дам лек пример какво се случи преди време с тези прочути братя и сестри на Господ Исус Христос. Аз така имах един малко по-силен спор с едни християни вярващи, благоверат от протестантските църкви и така. После вече аз продължавам да съм приятел с тях, но спряхме за да говорим на тази тема. Те разбраха моето становище, че аз вярвам, че тя не ги е родила. И след време, когато излезнах с единия пак и така се разхождахме, говорихме, мисля, че говорихме нещо пак за Бога и той, нали, ми спомена пак отново, той захвана тази тема за братята и сестрите и каза, ето, нали, пише, обаче аз така не желах да се препирам този път, да се карам и виждах, че така много благо ми говори, много интересно, много така заинтересуващо, искаше да ме захване. Обаче аз така не се препирах, казах си пак отново мнението, но много скромно, много кратко. И скоро след като свършихме разговора си, тръгнах и аз отивам да спортувам след това. И в мене, в мисълта ми започва да ме атакуват съмнителни мисли, че дали има братя, дали няма. Това затова вие си направите извод какъв е. Какво е това? Ами това е куката и въжето. Да те хване с тази кука, дявола, и да ти да почнеш. Затова внимавайте, не се препирайте тия хора. Защото след това ще дойде дявол и ще каже, бе ти, защо не го прие това? Това е така. Нали? Не се препирайте, а се отклонявайте. Защо?
защото хората, които проповядват, че майката на Господ Исус Христос се родила четирима синове и много всичките му сестри, са еретици. Това е ерес. Хората, които го проповядват, са еретици. Директно трябва да им се каже в очите. Това е ерес. И те навличат проклятие не само на себе си, но и на ония, които го проповядват. На тези, които го проповядват. Ето, виждам, аз това го слушам по телевизията на Благовест Белев и той е пастир, казва, ще ви обясна, усмихва се, аз ще ви кажа кой е апостол Яков, кой е автора на посланите. Не е апостол Яков, а ние четеме. Послание на апостол Яков. Това е брата на Исус Христос, който е роден от Йосиф и Мария. Това е ерес. И това се проповядва от телевизия. И заразява цяла България. И той човек утре, като застане пред Божия съд, Бог ще му каже, кой ти каза да говориш, че... Кой ти каза да говориш, че Яков, автора на посланието, ми е брат и го е родила майка? Къде се намират тия хора? Къде се намират? И ето го, ходи, настоява. Защо настояваш? Добре, ти си го вярвай, защо настояваш? Ма то е ясно, толкова е писано. На кръста стояха майка му, Мария Клеопова, и майката на Яков и Йосия. И майката на Яков и Йосия. Ето го Яков. Кой го е родил? Затова внимавайте с тия еретици и какво да ви кажа. Жалко е, че това се използва телевизията да се разнасят ереси из България. А и други подобни, такива като... Нали, няма нужда от никакви дела. Няма нужда от никакви дела. Така ли? Няма нужда от никакви дела. А какво ще правим? Легаме и лежиме. Да просперираме. Проспериращи християни. Господ благославя, нали? Те се държат на това, че Бог е благословил Авраам, нали? И той е станал много богат. Йов станал много богат. Ама има други стихове, където не се съобразява с тях. А по този цар Давид. Знаете ли какво казва цар Давид за богатите? Богатите благоденстват. Богатите благоденстват. И трупат богатства. И трупат богатства. Но не знаят, че краката им са на плъзгави пътища. Какво значи плъзгави пътища? Изведнъж богатството може да изчезне. Разбира се, когато човек се труди с ръцете си да придобие, да си направи къща, апартамент, да си купи кола, това е нормално. За нас това е, ако имаш кола и апартамент, вече си много богат. Това не е богат, това е нормален живот. Говорим и за ние, които трупат богат. Трупат милиарди, милиони. И за кво им са? За какво им са? Една сутрин се събуждам и чувам един много така любезен глас. Ти можеш да станеш наследник на несметни богатства. И аз го попитах. А за какво ми са? Какво да правя с тях? Тия богатства. Хитростите на лукавия. За какво ми са тия богатства? Какво да правя? Да стана милиардер. И като стана милиардер, какво ще стане? Ще си повиша ръста с 20 сантиметра. Така че едно, нямаме нищо против хората да са здрави, да са благословени, да им върви работа. Но
Отворете пета глава от Матея. Вижте там блаженството. Вижте какво пише в това. Кои са блажени? Тие, които ни ги предлагат тия пастири, или тие, които Исус ни предлага? Блажени бедните, духом. Блажени жадните и гладните за справедливост, за правда. Блажени гонените заради правда. Блажени сте, когато ви похулят заради името. Тогава сте блажени. Тогава сте блажени. И блажени, когато като брат Иван преминават при Господ Исус Христос и неговите дела. Кои са неговите дела? Неговите свидетелства. Той е свидетелство, аз съм слушал негови свидетелства пред началници, пред командири, пред други. Е свидетелство за Господ Исус Христос. И така ние трябва да бъдем негови свидетелства. А такива проповедници, които ни отклоняват наляво и надясно, бягайте. Били свещеници, били какви ще да са. Али идва от Асеновград един брат, казва, питам свещеника, вярваш ли, че ще има възкресение? А, Иване, ти пък, какво възкресение? Ма какво възкресение? Ти си културен човек. И това е свещеник. И говори, и чете за възкресението на мъртвите там на гробищата. И като го пита собственика на погребалната агенция, той е, какво възкресение, какво говориш? Какво е това? И бягайте от такива хора, отстранявайте се. Ако няма възкресение, вие сте си в греховете. Нека ми чуе този свещеник. Вика, той е, как му каза, отец Георги. Аз няма да му кажа отец, защото не е редно да наричаме никой човек отец. Исус го казва. Когато кажете на един човек отец, оскърбявате Бог отец. И сравнявате Твореца на Вселената с този човек. Сравнявате го с седи кой си? Отец. А той не вярва във възкресението на мъртвите. Нали? И кой е той? И какъв е? За това. Това казва Господ. Не го казва Петър, бе. Не наричайте никого отец. Защото един е вашия отец на небесата. Един. Ама не, те са ни духовни отци. Колко са ни духовни отци, Господ знае. Ами добре, да привършвам. Има ли някой друг нещо да каже? Кажете. Ела, ела тук да те чуеме. Искаме да те чуеме. И се чувствам здрава. Работя като... Ама нема чувствам си. Здрава ли си? Здрава съм. Ама здрава си. А какво беше ти проблема? Еми, казват диабет, казват ми, че имам аневризма дясно. Обаче аз работя и не се... Ти си здрава и немаш проблем. Еми, слава на Бога. Слава на Бога. Искам да дам едно свидетелство. То не е от сега. Но да кажа, а да насърча и църквата. Казвай. Като работим в Горна Баня в протезна клиника и така се случи, че вече в портмонето имах няколко лева там. И трябваше да отида да пазарувам, за да има какво да ядеме с децата в къщи. И взех турбичката и тръгнах. Отидах по пътя, обаче си взех портмонето и казах така, Господи, не знам точно колко са парите в портмонето. И наистина не знаех. Няколко лева беха, 3-4 или едно. И казах, не знам колко са, ама аз няма да се отплаша от зло, защото ти си си на престола и аз смело ще отида и ще пазарувам. И отидах, брати и сестри, в супера, обаче забравих за молитвата, какво казах на Бог. И каквото ми трябваше, си взех. Нали, но все пак се ограничавах да мога да плата с тия пари, които имах. А на другия ден съм цял ден на работа дежурна и ми трябваха пари за билети да си купя. За рейс. За да мога да стигна.
И викам сега като пазарувам, утре как ще ида на работа, освен пеши да хода, така си правихме каз. И като стигнах до касиерката на касата да плащам, и извадих продуктите и да й плата, и тя скочи от мястото си и с променен глас ми вика, като че ли мъж говореш от устата. Ти си ни стотния клиент и сметката ти е само една стотинка. И аз съм забравила, като забравих за молитвата. И викам, ама как една стотинка? Погледнете колко продукти има. Аз купила това, в никакъв случай не е една стотинка. И тя се разгнели, а това е Бог, си да му говориш от устата. Че ти не, е така, не вярваш. Да, и е така, почина да вика, дължиш ме една стотинка, дължиш ме една стотинка. И аз се следих, че това Господ говори от устата и защото аз се молих. И казах така, добре, добре, ето отворих покрито, дадах ми една стотинка, взех продуктите си. Това чудо Бога и така ми запази парите да мога да отида на работа, защото аз и така, ти беше ли радостна и блаженна от тая работа? Ама бях, брат, беше радостна. Ето, направо, ето ги бедните как се радват, защото Бог ти осигурява всичко това, което ти е необходимо. И не бойте се, Бог си на престола. Така, слава на Бога. Ами, да се изправи. Господи, моля те, забравихме за Димитринка. Тя на 75 години, болна от рак. Закарали се в Пловдив, в болницата. И лекарите са постъпили много грубо с нея. Казали се, до кога мислите да живеете? Ти си на 75 години, къде си ми дошла и не са я приели. Молим те за Димитринка, ти да я утешиш. Амин. И ти да изгориш тия ракови клетки. Амин. В името на Исус Димитринка да бъде изцерена. Амин. Господи, моля те, смили се за тия душички и за нейната внучка, която е незряща. Те са много оскърбени от лекарите и тия лекари ги вразумява и да внимават какво говорят. Защото и на 100 години да е човек, като го боли нещо, той има нужда от облегчение, от изцерение. Пак кога, кой кога ще се отиде, това не е работа нито на лекари, нито на професори, нито на мен, нито на който и да е. Това е твоята работа. Ти казваш кога, кой ще напусне тази земя. И затова отдаваме на Тебе слава и Те величаваме. Жив си, Господи, слава да бъде на името Ти. Молим Те за Димитринка, вдигни я и цари я. Слава да бъде на името Ти. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. Домовете ни. Амин. Родовете ни, Амин. Църквата му на това място, Амин. Църквата Христова в град София, Амин. В България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. За Димитринка, една плътноходка, която е спряла на брега при тихо вълнение. Празна е плътноходката, може би трябва да се качат хора върху. И другото, което е на един мъж с бяла претилка, вероятно лекар, беше залепен шамар. На тоя лекар сигурно ще му удара шамар. Да. Едно бурно море. Бурно море. Да.